Относно розовото масло и така цялата тази драма около него, имаме ли реални притеснения или е просто недоглеждане в Брюксел? Това, което се случва в България, в интерес на истината е нещо нормално, което се случва в другите държави, когато така започват или циркулират под на едно или друго ниво определени отношения, да има реакция. Това е правилният път, между другото. Точно, не е нормално да нямаме реакция. Абсолютно, абсолютно. Това е правилният път от различни институции и включително и производителите да се активират с, както и до сега, те се обръщали, разбира се, внимание на това, но този въпрос е общо европейски. Това е казус, който няма да засегне единствено розовото масло. Това е казус, т.е. това предложение, което циркулира в пространството, така да кажем, все още всъщност не сме го видели като предложение, а камо ли като регламент, който да влезе в сила, разбира се. Не трябва да се заиграва с страха на производителите, но е важно да се дискутират идеи дори в зародиш, каквато е тази в момента. Потърпевши други от подобно от тези действия ще бъдат други страни, които произвеждат етерични масла, като Франция, като Испания, Италия и Гърция. Вярвам, че имаме и нашия глас може да бъде чут и ние и като администрация предвиждаме мерки да насочим внимание към този проблем, включително и използване на българския потенциал във всички европейски институции, но хубаво е, когато и гражданското общество и, разбира се, и бизнесът вземат страна. Вярвам, че така ще бъде положено и ще бъдат положени необходимите усилия и ще българското розово масло няма да бъде квалифицирано като нездравословен продукт. Все пак хилядолетната история е доказала неговите качества.